Поредицата Седемте кралства ще ви разкаже една история за планинският град Превала, в който са настъпили смутни времена. Там живее и хан Алистър, младо момче и бивш крадец, готов на крайности, за да намери прехрана за семейството си. Един ден хан се сблъсква с трима магиосници и без да осъзнава съдбовността на деянието си, отнема амулета на единия от тях. Но амулетът пази страшна история. Някога е принадлежал на краля демон, довел света до ръба на разрушението преди хиляди години. Магическият предмет е страшен залог и хан разбира, че магиосниците няма да се спрат пред нищо, за да си го върнат. На фона на богатия свят в историите си, авторката Синда Чайма създава сложни персонажи, битки и политически интриги, които привличат любителите на фентази литературата. Поредицата Седемте кралства е фентази серия, състояща се от 4 книги, които представляват приключенията на герой в магически свят, които ще направят всичко, за да защитят своите народи и да разкрият тайните му.